kanka. Ya şimdi bu var. Kanka, neyse, malak. Dai, vediamo come si vede. Gosh, con botto di effetto.
Данка. Я пишу в чат, мы будем можем здесь договориться. Могу договором о низком. Да. Напиши что? Имаш ли кредит? Аз го няма, я не го има. Няма това да го няма, да го има. А да играем, да е рейт. И не мога се искаш ли да пуснеш лайв в TikTok и да правиш къста ми? Чакай малко, чакай една секунда. Слушалката им прецакани, не мога да чувам като говориш. Трябва да направя, да чувам през телевизора. Една секунда. Чакай. Аре, говори, искаш ли да направиш къста ми с лайв? Не знам. Аре, бе. Ама ще играем фешн шоу. Е, добре, аре, фешн шоу. Ама така, инвайтни всички твои приятели. Аз какво направих? Аз съм много прост, аз съм много прост. Аз съм минус 3000 IQ без диска млесна. Не ми дава да дам онари. А, добре. То никой няма ми приеме. Всеки като го инвайтвам и той ме инвайтва после. Никой не ми приема. Като инвайта някой после той ме инвайтва. Не знам що. Инвайтам абсолютно всички мои приятели, абсолютно. Я не инвайтах много. Виж, че там ще бъде всички от скелин. Да, ама как го взе този танц? Не, батл пас, не мисля. То се взима и без батл пас, обаче не знам какво трябва да направя. Ами не знам, аз ми взе да си някой другая. А, яко. Някой мой приятел е казал, че се знава, че трябва да се знава, не съм случайно. Еми, да, трябва да се минават мисии. Мисии, брат. Аз не мисли. Аре, брат, някой няма да те мисли. Не, инвайтах 45 човека и никой не джойнва. Някой може би ще ме инвайтне скоро, ама не знам. Може и да не ме инвайтна дори. Я пенсин, може да купиш лайв на TikTok. Какво дали мога? Да купиш лайв на TikTok. Не. Чето съм 200 фолуера. Ари, бе, Йокс Грау, няма ли да дойде? Она, госпожа, нали днес щяхме да правим тест? Напразно учих 5 урока. И извънреден тест по география. Видях. Бах ти якия теж. Чеках 2 часа, в смисъл от 12 до 2. Чеках да пусне теста и не го пусна. Според теб утре ли ще го правим? Не знам. Моля? Утре е събота. О, да. Ми няма правим теста, ай лека. Е, ще до арена. Дай, чакай ти. Колко фърът имаш онлайн? Аз ли? Да, ти. Не, четири. Четири? Аз съм много малко. Аз съм 40 и кусури, никой не влиза. Ето от там съм кейф хипер много. Електрошефа. Да. Да. От компютъра по-лесно се играе. Що не си свържиш контролер към компютъра? Моля? Свързал си го? Колко точки си на арена? Добре.
Оле, майк. Аз съм 400. Аз не съм играл хич. Някой ду арена, защото Fortnite маняк не иска. Сега викаш, че си около 60 FPS гордо. 40. На 40 не е толкова трудно, обаче, в смисъл, като ми падне на 40 FPS и ми става лошо. Всъщност. Сега от 60 на 40 е трудно, нали? Брат, знаеш колко ми се цъка креатив? Аз тази игра влизам само за да играя креатив. Аз няма смисъл да игра. Защото другата е тъпо. Поне къста матчмейкинг може да се прави. Я пусни лайф, ако някой реши да се излужи да дойде. Ще бъде яко. А, в TikTok? И напиши там, нали, той ти дава да напишеш каква такова. Напиши хора, правим къстъми, фешън шоу, идвайте бързо, защото така съм казал. Къде скачаме? Ей, така скачам, аз съм за това. Аз не съм отключен за едно от двете. Ми, де я знам. Е, аз съм 61-во ниво, кога съм го стигнала, аз не съм минал един чалендж, разбираш ли? И игра за пръв път Team Rumble. Такова. За този сезон ми е първия път на Team Rumble, между друго. Скачам на розовия маркер и на синия, нали? Да, обаче всякът сме разделени, ако ни ръшат. Бай да бе, колко пикси? Аз съм 60. Ти чули по телевизията какво таковаха? На Viva.com ли си? Да. На Viva.com интернета го правят двойно по-силен с цел да не излияш от вкъщи някакви глупости. Това не се отразява на пинг, на мен върви много добре. Това не се отразява на пинга, смисъл. То ти пише 60 пинг, ма ти върви като 20, примерно. Разбираш ли? И ако някой е на, да кажем, 30 пинг, няма мой ти вземе, а ти като си на 60. Аз пинга ми е перфектен в момента, защото аз съм се го свързал с кабела, то с кабела е по-бърз. Моля, тук някъде ми излезе да цъкне, но не знам какво. На мишка клавиатура ли играеш в момента? Оле, майко. За кво играем арена, само ще бутаме и двамата точки. Защото аз съм слаб. Такова, аз нямам оръжие. Намерих тактика от чест. Скочих на най-тъпото място, брат. Аз имам зелен так. Поне ще се нафарвам с дървета горе-долу. Да пие ли бик или да чакам за мини? Ага, ясно. Две ли са миницата? Не. Ако бяха две, ще ти дам бига. Е, сега идвам към теб и трябва да тръгваме към зона, аз ще играя с бърз и помпата, някакво друго. А, да. Може зеленка. Мерси. Аз не мога да се завърта, ти ми говори за скримки, брат. Аз не знам къде се намирам, тук що сядам, буквално. Ай, преди 30 минути от изиграх един такова маса Team Rumble, нищо не мога направя. В смисъл, не мога загрея. Е, на мен ме е толкова. А, знаеш как му изкачиш FPS-а хипер много?
Спри си реплей модовете, има и още много други начини. Искаш ли някой път да ти помогна да си такова FPS-а мой ти върви на 100 и на 100? Да. Щом сега ти върви на 40, може да ти тръгне на 100. Горе-долу. Без компютъра ти лагва. Аз съм си смечу. Ти помислиш, че аз това не го знам. То в момента лагва ли ти компютъра? Не, не. А, аз съм макс дърво. Тук ли имам 200 такова, метал никъв? 4 мона. Ти много яко комбо имаш, е? Това на Fashion Show би го пуснал. Аз съм си направил 4 комбо. Аз ги си. Аз имам 3 свободни места, спокойно, аз имам само МК и помпа. А, за кого чупа дървета? Не знам. Тук срещу нас ще има хора, сигурен съм почти. Влада, ако ми намери снайпер, имаме шанс да вземем играта. Между другото, с Йогзи научихме едни трикове. Има огромен шанс да вземем играта. То пичага се джойна чак, като го инвайтва. Ти си пишете гейлите? Да, що ти? Явно да. Моля, телепортираме! Мен ме телепортира, брат, какво става с играта? И тя те телепортира. Ясно, ясно, ясно. Моля, не правя демидж на колата. Не мога да взимам патрони. Бик, добре, успях да взема. Не мога да взема патрони, не правя демидж на колата. Аха, разбрах колко ми е добър нета. Значи просто перфектен е. Благодаря ви, Вакон, вие сте най-добрите оператори на света. Сте живи и здрави всичките. Спокойно е, Бенджи, къде е тази зона? Къде е зоната, че се притесни толкова, бе? Между другото, аз имам такова два метките, един биг шилд, МК, помпа и пистолет. Не съм те питал. Къде? А, той е само един, айде го ръчнем. Чакай. Добре, няма. Щях да го хитна, бата, той стоеш на едно място и чупши дърво. Добре, обясни ми сега от контроля ли си, че не разбрах? Ой, от контроля, значи имаш aim assist. Не, няма. Имаш контроля си. Наври му се в газа и го наспами с SMG-то, както само ти знаеш. Бара. Нали не искаш да ръчкаме? И ще да му фърля един медкит. Да му фърля един медкит. Един биг шилд. Оле майко, оле майко, бате, нагушихме се. Аз имам само хеви снайпер, всичко друго е твое, брат. И Вадо, Вадо, взех 3 слърп фиша и 3 метките. Не, фърлям 3-те метките, взимам хеви снайпер, имам 3 слърп фиша. Ти си прав, това наистина са скримки. Защото хората на скримки правят хилов. А той има 3 сурфиша, значи той ще прави хилов, обаче умря. 150! Жената го хитнах 150, докато скачеше. Като се прави на делфин. Къде?
Не, аз искам да си довърша Делфина, брат. На всяка цена искам да си довърша Делфина. Защото много скача, пичи, и заде 150. В смисъл да не скача толкова. Е, тъпата зона, можеш ли да не, можеш ли да не ни хвани? Чакай, я запали кемфар, я, я, я. Оле, дах. Влада, бързо ела. Бързо е, Владо. Владо, не ми се... Моля! Набиха ми 4 каски. Еймбот! Уби ме, еймбот! Влада, уби ме, еймбот! Да, наби ми 4 каски. И аз бях зад една стена и той ме оцелваше. Като бях зад стена. Уби ме, еймбот! Я се покажи за една секунда. Ако не те убия, не знам. Оле май. Чакай, давай, давай. Ето го имбота, ето го имбота. Бате, имбота е дефолт на първо ниво, което не ми иска шот, разбираш ли? Бате, това го има на стрим. Това го има на стрим, как ме убие имбот. Значи Кичуков май гледа стрима. Кичуков, видя ли го? Аз си мислих, че някой ме снайпна, буквално аз не мърдах и той ми е наби 3 каски. Аз си мислих, че някой ме снайпна. Чакай! Арао 369. Чакай да го репортна тоя пичага, наби ми 3 каски. Подред. Как се репортва? Репорта плеер. Така. Teaming with cheating and hacking. Eliminate you. Accept. Кичуков, това бате, видя ли го? Виж, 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 брат, виж ми стрима, моля те. Аз си помислих, че ме снайпна буквално за една секунда ми наби 3 каски. Пиша. Оу, хак. Абе, не много пиша аз. И аз си върни стрима малко назад да го видиш това пичага. В главата, ама да ми набие 4 каски една след друга, нали се ще има бум. Това и ти не може да го направиш, от има бум. Братле, как е? А, пичагата е дефолтка и не е играна от акаунта и ще ми кажеш, че няма имбот. В смисъл, да, и е с банера, който е дефолтски. В смисъл, аз имам, сега ще кажа колко банера, той има само един дефолтски. Сега ще кажа колко банера имам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Имам банер от сезон 5, не знай на поради каква причина, имам банер от сезон 3. Ето от сезон 5, с чашата. Пича ми е с дефолтския банер. Ако ми кажеш, че това не е бот, брат, с 3 играта. Ама не успях да го репорт на жената. Аз не мога да нарича банер. Владо? Да. Лайф, къста ми, фешн шоу. Не ми даде да му нареди левка. Не, не можах да левна. Сега трябва да изиграем играта. Брат, как може такова нещо? Обясни ми. Ма не бе, аз си мислих, че ме снайпна, той пича не ми знаш от, но и също, че има бум. Ти максимум 3 каски да ми набиеш. Не, 198. Аз още от началото го запалях и даже го буснах кемфара. Тък му щях да стана 100-100. Братле, това е лоу хакен, каза заклевам. Сега ти ли ме гледаш? Ела на Дерик. Искам да се бия.
трайхардваме се и ги избиваме всичките, няма какво да стане. Между другото, ти играл ли си някога с лъка? Да. Е, нов рекорд ревюера. Не, ти отиси. Колко ти е рекорда на вилари? А, тук има някакъв с глайдера мако. Не, не, не е мако. Това е някакъв глайдер от зон 3. Добре, започваме. Тук е някакви потни трайхарди. Добре, започваме. Найс. Потният трайхард ми скочи на мен. Потният трайхард почна да стреля по теб. Едно дул съм, да знаеш. Ако това ще успокои. Ау, при мен е потня. Аз съм дете. Аз ще игра като жена. Защото потня се хилва при мен. Сега докато плувам, тук потня ще ми налепи 4 каски, ще го репортна и него, разбираш ли. Ето, почна да ме стреля жената, ама не ме оцелва поне. Добре, тази жена е крива. Ясно. Браво. Аз имам само една МК, да знаеш. И бандажи. Кой това да си маркна? Охо, мини, мерси. Чувам хеви снайпер. Отивам за потния. Ако хеви снайпер е у потния, отивам за потния. Не ме интересува. Хеви снайпер е взем на всяка цена мое. Помни ми думата. Хайди, бе. Е, да имат каквото искат хората. И аз си намерих зелен так, току-що. Аз съм с 13 материал, къде съм тръгнал? Аз имам зелена. Виждаш ли ме къде съм? Can you hear me, brother? Ето го потня. Кракна го. Виждам как бяга потня. 20 бяла. Ще ходиш ли си с плотното газе? А, ти приятеля му стреля от някъде. Окей, ясно. Найс. Аз съм с 13, идвам. А, потния, ония газето избяга с лодка. Аз съм с 23. Ей, трябваше ти дам бига на теб. Сори. А, ми, пи, пи и дръжка ме. Да, да, е там на ония на 19. Искаш ли SMG? Охо, водо, чакай. Айде го. Хилнах ли то? На макс ли си? Да. Окей. Ти много потен бе, всичко ръшкаш. Искам му хиви снайпера. Това ли е жената с хиви снайпера? Не, не, това е жената с хиви снайпера. Стрелят ме, стрелят ме отзад. Свършиха и материалите. Аз ще пробвам да игра с калашник. Окей. Okay. Аз съм с 3 материал, да знаеш. Оооо, е. Вече съм 60 материал. Това
Бро. Еще я тебе дам калашник. Ага, как спамить жената, ясно. Здесь. Патроны с земка-то ли? Имам, имам 3-4, это типа уверенно-то. Сейчас пиквам, это конечно устрелял, по на какую хит на хитну. А, ты бега тут зад. Это ки? Сгудылки. А с ням патроны убач. Ням патроны заем, кто тут тебя рахувинатами. Не, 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 не ме интересува тоа калашник, го фурлам, взимам семката. Мерси. Аз не чувам. Тоа калашник не ми треба. Мразо би. Не, не, аз имам, аз имам 13, 16 вече, 19 де. Отдиваме ли за газетца? Хилват са! Аха! Я танцувай! Как може да влезем вътре? Бъгна минета! А, Владо, мерси! А, това е сезон 3 потни. Е, слаби са, обаче е меме стресна. Ти даже не ми каза къде си, смисъл ти им викаше, тука са. Аз тръгвам напред и те ме оцелват и двамата по един път. Я съм на едно. Не. Как искаш да чувам и теб играта през телевизора, смисъл? Ти говориш по-силно, аз не чувам играта. Добре, пусни лайв за къста ми. Добре. Къста ми, къста ми, къста ми, къста ми. Владо, Владо, къста ма. Ай, пусни къста ми. Да ми ли да левкам? Как нищо ти разберем? Правиш ли къстъм или удалешкам? Колко какви къстъм, ти му умен ли си? Колко какво дадам да се умен? Ти правиш къста ми на фешн шоу, пусни лайф. Виж, сега ще правя нещо правило.
като те намеря. Там ли? Скъдина ще постъпвате. Ето, нали ето като е да видим бутон за къстъмки? Къде няма? Няма го никак. Няма го съм няма. Виж, я пазих ти една кутки по вайба, искам да го видиш. Правим фешн шоу. Ама хочу да направим, да, вижте ми списка да направя къстъм. Брат. Няма как да ни ти пише да направиш къстъм, отдолу пише къстъм options. Да, не само cancel и нищо друго. Виж, лефни от един сол и ти пише къстъм код, виж ся. Танка не ме изписва. Трябва да се има клип, мато не ме изписва. Ало! Йогзи, ти имаш ли креатива да ти излиза като такова, защото един приятел до преди малко пише плен креатива, на мен не ми излиза креатива. Защото е влезнал преди това. Той е влезнал в креатива преди да го махнат. Махна ли креатива? А къде играем на складове? Бейт, не е някой да бъдем 4-ма. Сега инвайтвам един. Ето го, джойна. А къде складове? Го киквай, тапанар, остави го. Моля те, остави го да играем. А, то аз съм лидер. Окей. Okay. Малек, айде играем фул скот. Аз съм Малек. Аз ме не знам, че трябва Малек. О, при мен е първи тайминг. Къде падаме? За какво никой не говори? Искам поне един да говори. Всеки говори. Всеки никой говори. Не говори. Никой не говори. Освен аз теб. Аз ти говоря. И защо ми взима точки от арена? И защо ми взима точки от арена? В смисъл? Взима ми точки от арена. Ало, това е бък, не ти ги взима. То само така излиза.
След тази гъст виждеш, че не ти е взело. Дай да паднем до Agency. Те двамата къде отиват? Не, паднем до Agency. Да и ние се разделихме по тихо. Само че ако убием май да си искам Drumgun-а да е за мен. Okay. Аз съм АФК за малко, позете ма ботки. Okay. Вие сте ботки. Аз съм добър. Давай днес, така. Оп. Йокзи, знаеш ли кога ще върнат креатива? Да. Кога? Кога? Един час. Ого, повърнат ли го и почвам да нова лайфа, не ме интересува, аз мраз да игра на складове до утели, такива глупости. Брат, ти иска вече половина. Много ясно. Теб ми ще няма да стане. Но теб ми ще не става, ама никой нищо не ти казва. Да, бе. Да. Лесте, има ли хора при вас? Да. При мен има 18 човека. Мяко да е. Искате ли после да се разделим по двойки, бе? Малко по-интересно. По-интересно. О, май гуднес! Айде ще мога къде бъдеш. Спокой се, Бенджи. О, май гуднес! Сега ще го взема някой да го взема. Дай го. Ей, ботки, защо умирате бе, ботки? Кой умре, ботки? Това ще е близна букса. Той е на 20 кил да убива. Момчета, аз още нямам оръжие, вие вече килове правите, яко. Успокой се, че това е много. My gosh, every time. I'm dying. Аха! С какво да я спама тази жена тука? Е, скъпам, бум, 4! Ей, ботки! 5. Ботки ще умра от бот! Защото нямам оръжие. Добър си, ботки! Що така да си казвам? Бота ма го убих, нали? О, убих бот! Айде лек! И съм дед от приятеля му. А, стига, бе! Насякъде ботове, бат! Ох, май, как... Не, за какво го презаредих? Аз съм много смотан. Аз съм минус 13 000 IQ, разбираш ли? Ребутнаха се, момчета, бързо, газ! Ой, не ребутнахме, бе! А. Та пък. Газ. Айде бас, айде на бас. Окей. Okay. Ето къде се нареди, бе? Йокзи, може ли ми кажеш някакъв добър мап за трениране на... Ей, ма че има ми, не картоф, ами картоф е слаба дума. Мога да пусна дивил якия мап. Е, окей, може ли да си тренираме, ма че не знам къде се намирам. Окей. Този мап Монгрил го е използвал. Кой? Монгрил. Затова ли има мое като не знам, не ми иска? Не само за това, той играе мега много голос. И типо, дето е най-точния, играе мега много голос. Да, брат, в трети зон TVPX, брат. Да. Биеше само каски. Тя Ковакс, де я знам? Ари, бе, бездомник, ай спрямо стреляш, бе, бате. Нали, много са бездомни. Значи, да ти умре. Да ти умре платката, разбираш ли?
На този робот да умре платката. Пожелавам най-гадната смърт на робота. Да го залеят с вода, без да искате да умре. Е, това са моите бутъжи. Аз имам медкит. Аз съм бутъжи. 1 HP, 1 HP. Много, много, много. Тук има още 5 бандажа, ако искаш и лаги вземи. Някой иска ли мини гъмбе, ботки? Оле, какво си намерих тук? Намерих си златно скарче, намерих си снайперче, някой е отворил тук пратката и остал хубави неща. Йом си дефата на мукарата. Имам би, кой го иска. Аз. Йогзи, може ли патрони за снайпер? Защото за помпа нямам никви, за снайпер имам един. Искаш да тробваш тимейтите ли? Да. Владо, аз съм убий го репортни. Аз съм убий го репортни да убавам на таканата, че тролва. Що съм така си казал? Дай патрони за снайпер, моля те, че имам само един. Али отиваме там за погадката. Дай... Патрони за снайпер. А, малек, даде, мерси. Някой сега ти е дал един. 15, перфектно. А, за помпа нямам никакви макари. Може 15. Намерих патрони за снайпер. Виждам ги, виждам ги, виждам ги. Малък ги мъртви. Виж как се пари. Браво. Владо, дай на Йогзи, моля те, брат. Ти си най-сайбатка, моля те, дай на Йогзи. Yes, yes. Повярвай ми, няма да сбъркаш, кой дадеш на Йогзи. Коя мъкна? Владо. О, гиви. Аз имам цели 20 материал. Бати, добрия. Нетко добрия. Чоптер. Базикам това, бе, брат, споко. Е, там хеликоптер. Киликанзи. Can I have the bomb, господине? Не. Я пробвай там да снаймеш, пробвай те там. Те избегаха. А, what the fuck, виждам някакви неща. А, това са някакви ботове. Може ли бомбата, господине? Не. Никак шанс. Аз. Синтак. Йогзи, бомба. Аз съм зелен так. И ще си ги разминим, Йогзи. А. Мале, как ме се стрес. А Йогзи, искаш ли legit трейд? Да. Скимер гет скимс! Скимер гет скимс! Скимер гет скимс! Thank you, my brother! God bless you! Йогзи, кога дропнеш синя помпа на някой, той ти дропне сива, ти я вземеш и кажеш скимер гет скимс! Скимергетскин! Доста яко, нали? В смисъл, ти се прецакваш и викаш скимергетскин. Някой гледал ли на Витамор клипа, как докато си лети един хенчмен, както беше 100-100 и остана на 0, докато си лети във въздуха? Вътре във ATL има една течност от Кевин. Момчета, аз имам хеликоптера и изчезвам. Паля хеликоптера, вдигам 200, 300. Оп. Оп, чопър. Откъде ме стреляте, бе, ботки? Ей, сега ще излезна с снайперугата. Махни ги, Йогзи. Свободата е единия, другия е отзад. Минус 20 на това водата. Има още някакви на хипер мега далече. Има едни търд партери.
Има един third party, които са надалече, много далече. Които сега са пробвам ги снайпна от над 400 метра. Нук! Там се бият сидуйте! Стига бе, брат. Отживаме за материала. Те много иде. Найс. Бати кидутата, брат. Момчета някакви third party, да знаете, някакви кидута. Аз съм обрях право в гранатите. Единият е нокнат от тях. Много снайперирам. Да знаете. Убих един. Има синия попа. Всички хелпом водо. Ела, отиде в хеликоптера. Айде бързо кидрута, идвайте на чоптера. Чакай, чакай. Бързо е кидрута. Спомете у ньо! Не уйди! Аз казвам! Майче, бре. Тъпи да 31, дай долу. Мале. Браво да нас. И кой кара толкова добре? Не беше по една там, окей. Тук е малък ПГ, който искам. Чай, ще харесаме с това. Някой да вземе малък ПГ-то. Ето и ракети. Ето, мятам багажи. А, дайте материал, имам много от всичко, дайте ли материал, Йогази, дай ми, имаш много, знам. Опа, не. А, мака хуба. Чукай, някъде има хуба. Ето. Дропнах ти е там метал. Мерси. Опа! Много съм тъп! Браво бе, браво бе! А, е, метала? Искаш ти отдропна. Искаш ти отдропна, съм да отиднем вътре. Обратно, не знам. Тъп! Ето! Я дай метала. Аз го дадох. О, дома си. Как го даде? Дропнах ти го. Хода! Ей, как ме видяли? Той е бил на 30 килот. И е така ни вършка, брат, някакъв много смел. Е, чай да го видя, кой ме какво няма. А, няма нищо. Да, брат, аз ще бях дропнал там метала в зоната. Е, ми, шанс. Абе, брат! Аз нямам шилд. И аз. И аз нямам шилд. Той има лук зоната! Аз ги дълги лук имам. Дабо и луки на макс. О, малек, аз си готвам в метал, бе. А, е. А? Чай, шидаш. Идвайте, дабо луки. Аз за миниган нямам 70. Аз ще умива това. Има материал в зоната, за това отива там. Лодка при мен. Как ще бе лодка? Аааа. Идвам. А, отива, той бяга бе, брат. Това е на едно... Нокнал. Ако имам подранзер, не ли беше въднеш? Да, той има лут, който е на жалата. Нямам как да го вземем. Ако имах на халпун. Аз имам колко метки към? Два. Окей. Okay. Те ще ми не стигна. Аз ще ползвам един след малко. Друг кой ще ползвам. Някой мини да бигва нещо няма. Няма. Нямаме никакви шилтова. Дано тук да има. Не, няма.
Бате, контролът ми се изключи, аз и дрънкам, снайпех някакъв от 200 метра във въздуха, викам, спамете, никой не чува. Контролът се изключи, викам, съм с нула материал. Доста яко, аз си говоря сам на себе си. Снайпна го от 300 метра, хубаво, че не чухте как се изкрещях и беше във въздуха. Някой да ме боксне, защото не ви чувам, чакай се предсакам, сега трябва да го направя, чувам през телевизора. Ела се! А, съм в зона. Окей. Okay. Бата, вие... Значи, ако не ми се беше изключил микрофона, вие... Момчета, намерих златен чест и ми се падна RPG. Яко. Ти где му чумеш, че мамой? Знаеш ли какво, взем... Такова. Момчета, взех краш, взех краш падове за последния, искам да го нонскопна. Да се правим трикшота. Може ли такова някой патрон е заемка спешно, че имам 0. Буквално. Дайте патрон е заемка, че имам 0, буквално. А, някой дам само. Йогзи, патрон е заемка, че имам само, имам точно 0. А, Кейти, Йогзи, имаш. Няма. А, Малек, Малек! Яя, ете. Дропнах ти половината, аз имам 10. Дропнах ти 5, нали? 6. А, мина съм ти дропнал повече, карай. Пек! Елата в войната, елата! Беш ютна, не се играй. Стига, бре! Кой бам бъде това? Владо. Не! Кива си за мен, ботки, аз съм дед. Така става, кът много се прави, кът много боквам, останах на 3 кръв. Не, на 3 ми, на 20. Някой може има де хилд, че съм на един шот, каквото и да е. Брат, аз без шилд, как да игра? Какво без шилд? Аз съм на едно кръв, ти си без шилд, аз съм на едно кръв. Топи, чакай, не ми... А, добре, видяваме, приятели ми. Ебли, бъде, гейм спастил на мата фокта! Фу? Добре, файде ти, толкова ще... Да ми го увериш. Няма да ти го увери. Я пак го повтори. Ебли, бъде, гейм спастил на мата фокта! А, Владо, те дразни ли забелязвал ли си? Мен много ме дразни лично Зора, като говори по време на час, как си вре микрофона в устата и хипергадно се чува. Един от мен си в клас, когато говори там на видеостата и винаги си говори на микрофона и много ме дразни. Това е така прави. Така прави, брат. И той не само, че говори на микрофона и прави и така. Да, същия като та от нашия клас Зора, брат. Добре си го и пръха, знаеш какво гадно се чува? Аз имам детрън мап. Когато коритива се бъде на рарито го играем, той е мега яка. Бъл съм го мега много време. Е, нищо е толкова много, но як. Бял го направил 7 сезона. Искам креатив ботки. Но я си искам, ма няма. А те за какво? Те са го спряли креатива. Заради евента. Той мина отдавна. Не, той е минало е за уния, за хората, които са от другия регион. В Европа още не е почнал. В Европа кога ще почва евента? Май скоро, не скоро ще бъде. Брат, не е вярно. В Европа е почнало отдавна. Ксенокса има клипчета. Не, как е такова? Как гледал евента? Някакви печаги бяха качвали клипчета, гледахте ли евента, момчета и някакви глупости?
Да, но ты можешь сменить региона. Вчера в 1 часа ночи. Не вчера, в 2 вечерта. Или можешь просто выпускать, потому что мы около нас уехали. Ей, брат, как ще го видиш в 2 часа? Кой да факт ще стои в 2 часа, за да гледа някакъв смутен евент? Това е най-яки евент, спомнай. Е! Обаче, ще стоиш ли до 2 часа да го гледаш, брат? Няма спиш, ще стоиш до 2 часа? Да. Най-яки е маршмело за мен, ама. Аз си без това закивам толкова. Куса, водка, куса. Оп, оп. Искаш ли? Аре, аре. Куфе, такова съм. Няма да свиш, брат. Айде да се разделим по двойки, аз качаме тук ботки. А, Йогзи, искаш ли да фармим килове? Ела, Рител. Не, не. А, Рител. Окей, Рител. Кой къде пада? Ние с Йогзи... Аз ще не опадме, Рител, а пък... Не, то те идват на Рител. Йогзи, ела да фармим килчета, тук ще паднат бая хора. Защото Рител, между другото, е много як. Аз няма да стигна. Първият ми чест скар. Аз съм лес. Аз не парни на Рител, аз не стигна. Някой кандидат за скар, някой иска ли скар? Не, да. Добре, ми остава си за мен. Аз го искам. Е, късно е вече. Не, не! Откъде ти стреля? На едно е! Воро на един пикак се. Ще го убия с пистолет. Аз съм на едно съм. Аз и хилово. Оле как ми бях. Уби го с пистолет. Everybody gangs the kill the motherfucker. Много английски знаете. Ела тук вода, има някакви оръжия. Аз съм. Ел. Само тази жена няма ми стреля, ти мене, защото ще умре в страшни мъки, ще го... Таковам семката, ще го... Айде, слъпиш! Приспамя! Читам! Бенджи пиши! Йогзи, всъщност, вече мисля, че можеш да биеш абсолютно всеки в БГ. Това може да е вярно, ти знае. То ти го каза, че може да биеш всеки в БГ. Е, да, но вкрити! Не, мога всеки бъде, например, чая. Ай, може да има някаква дерейтна плея, който дори да не качва на бъде. Така, я не ги спускам на бомба. Брат, как да не го видях? Аз го видях първи, смисъл, той Иван. Иван качи клипа и аз на втората секунда, смисъл, го видях. Я не го видях. И сега едно. Ама брат, е голям бобър. Вика голям бобър. Бобърче! Как ти хитвам? Ако ти качиш клип всички, много си прози на откова, ама щом той е качи, брат, той е известен, той няма никой нищо му кай. Everybody been spotted the motherfucker. Ако ме дипал два клипче, дете направи с Midas, има 18 как да е да. Ето така за всеки случай, сукобли. Къде е? Къде е жената? Е, тук някъде е по-голова. Един джорни систем. Е да проверим. Какво да видите его? А? Йоки, тук е по-голова. Има ли хора на видите? Да! Много! Да, бе, успокоя съм. Точно при мен има някакъв, който ще ми убие всеки момент. Тук още се ребутнаха. Дон мишай, път само. Дон мишай. Хайде, пойте, къде са? Точно при мен. И се ребутнаха. Точно до мен е един тук, що се такова кръж падна. Твърна е това, имасите за теб. Лека бълък.
Оле, майко, лесен си ми, брат, лесен си ми, лесен си ми, ето ти танца, пичага, ето ти танца, разбираш ли? Лесен си ми, пичага, разбираш ли? Лесен си ми, пичага, много краквам, много краквам. Лесен си ми, разбираш ли? Ето ти танца, пичага, ето ти го. Ако да мари бутни! Put some more. Гледай как са прави. Гледай сега. Оп. Мех, аз нищо не направих. Яко. Владо, видя ли танца на пичагата? Много едитвам. Никой да не казва нищо, много едитвам. Който каже, че не едитвам, значи не му гледа. Ти не едитваш. Вора, според теб трябваше ли да го остава ония, докато погледне към мен? Знам, че ти ме спектейтваш. Оп. Ето ти малко. Ари бе, брат. А! Карма! Карма! Докато ребутвам, приятеля на ония ме уби. Докато ребутвам... Ех, малек. Аре! Искам да му покажеш танца. Влада, искам да... Йокзи, като го убиеш, искам да му покажеш танца на пичагата. Уби ли го? Добре. Малек, я малко се смееш, защото ония пичага нещо... Я вам пази, загради. Малек, взел си ми скара моето момче. А? Да. Питка си, гледа майката. Момче, взел си ми скара. Аре, че пак го не идва. Върни ми скара! Е. Сега ще слушаш миксера. Ще слушаш миксера, докато не умреш. Или докато не се сетиш да ме мютнеш. Миксер, бай. Вара, ти метнал ли си, ма? Владо, ти метнал ли си, ма? Не. Окей, кажи им, че спря. А сега пак почвам. Миксера спря. Я да тествам. Ма сега пак ще почне. Мютвайте пак наново. А, бай да ой, някой даде патрони за емка и за помпа, че нямам абсолютно никакви. Имам един за помпа и 30 за емка, заредени. Ето, дропвам. Дропваш ли? Той Владо ще ги вземе, защото е жена. Това го знам. Връщи ги, бе, женчо. Връщи ги. Оба е зек само за такова. А помпа само зек. Аз имам един, дай ми, да си зареда помпата. Владо, поне ти не ме мютвай, моля те, за да може после да им кажеш, че когато спре. Ахо! Кво става, ма, френдо? Айде те. Кво става, ма, френдо? Нищо е, айде дърпай. Кво става, Рикардо Милос? Не знам, Рикардо Милос Трос Брос, обаче аз съм дек. He's a Milos! He's a black guy with muscles! Ще ме изкейп сега да ми бамнат стрима от YouTube. Добре.
На мен. Сега да не стримаш? Да, аз винаги стримам като игра, абсолютно всеки път. Да, уе! Да. Пускам миксера. Мютвайте всички! Всички без Владо, всички да ме мютват без Владо, защото той трябва да ви каже после дали като спре. И съм да е тиро. Кога? Няма да убивам. Момчета, 1 на минус 27. Майка! Лизай на! Иди, лизай на! 1 на минус 27. Момент, пусти всеки унесо, види го! Няма. Нямам патрони. Патрони нямам. Нямам патрони. Владо, чуваш ли ме? Я ти мама, ето му кеба. Да, Влад, ти хуй ти помага. Я кеба, ето му кеба. Ти нямам кеба. Ра! На едно е. Те геба, ето му кеба. Мале то каква помпа ми изигра. Ари давайте редия папка. Почините фобито. Няма да дам редия. Проверявам дали има креатив. Няма да има. Ами не ме интересува. Да, няма. Влада, обаче колко саднах, Янко? Кой от тук има CS? Момчета! Да? Момчета! Не мога да повярвам! Чайте ся! Влада, да снимам ли клип? Пиши в саппорта creator код в LIM1213 и ще си купа този танц с пляскането. Чай ся! Как е? 12-13 или 13-12? 12-13. Айде, Варо, честито! Да си ползваш тия 10 стинки със здраве. А тя ти отгивна, бе. Искаш сега да ги пара, Яко? Али да играем някой, за... Айде, Варо, да си ги ползва със здраве тия 20 стинки. Нали тоя Флим и XBI Малиста от GoldMine. Айде да играем на такава игра, която е Google и от GoldMine. Една 1-1. Тя е хипер тъпата. А, Кенди тобаче. Айде да бъдам вече нещо. Аз съм лидер, аз правим. Значи, Водо, честито. Водо, изклик, че клипче в Уайтито, как си купувам таковата с твои бакси? Да напиша сак в лип по Рейнбот. Ай така? Ама... Пятелите... Съвсем честно са потих сам за то, за тоя танц. Потих са да минавам нива да си купа е това. Бай да ме, много ма кефи това склапването. Когато някой ти е изи клап, смисъл... Лека. Да. Чувам си, брат, лесен си ми е така такова, разбираш ли, лесен си ми. Владо, лесен си ми. Ама, трябва да спрати. Много съм потен, разбираш ли. Това го остави на секундата. Значи,
Взех фри V-Bucks на 5 тар и сега чак на 63-ти, брат. Бач това, това е много яко, брат. Убиваш някой на бокс, лайте само някакво. Але да цъкаме на някой сега. Какво? Да цъкаме на някой сега, ама не на Fortnite. О, ти от се. Мен цъка Fortnite, обаче не ми цъка склад. Инвайтвам Кендито. Ние дори не можем да играем къста ми. Аз мога. Ще ми Владо има сапорта крейтър, не сещи. Чай, че го мятнах без искам. Мале, те стъпили са или как? А, Мария е на мен. Чай малко. Ще да сме. Между другото, това ми е любимия такъв зелен танц. То е склапването. Много ме кеф. Стъпи, that's cool. Пошо цъка се, Йогзи? Да знам, брат, сега не ми се играе на фолгата. Та пуснат крети, варе да правим някакви бодки. Окей. Йокс? А да играем някаква игра на телефона? Каква игра на телефона? Иска си Brawl Stars, най-забивата. Окей. О, аз не съм играл 2 години, мисля съм 6000 купи, не знам. Аз съм 12к. Аз съм 6000 и не съм играл, не знам, от една година ексур. Nice, nice. Доста яко.